Habibi, spiš li dobre? Zavivat li te? Храниш ли се? Защото аз не. Не помня текста, но пак става. Монстъра събуди се, но няма да заспива скоро, да. Аз съм палачинка с шоколадец, отивам да си я взема, докато ти си изтегли играта. О боже. Здравейте, аз съм Шарухекс и добре дошли в днешният епизод, където съм ви приготвил една нова и наистина забавна игра и съм сигурен, че ще ви хареса. След като изгледате клипа, може да ударите един тежък лайк, ако искате да гледате още един епизод на нея и ако минем 10 000 лайка, възможно най-скоро ще направим. И ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така днес от 16.00 съм наживо във Facebook страница ми, където ще играем с героят Игор, който е престъпник и ще правим обири. Линк към стрима може да откриете долу в описанието, а сега приятно гледане. Тук имаме апгрейди, които се отключват. Тракъри. Оръжия. Първо трябва да си вземеш, мисля, че тракър. О, виж, има пушка, пистолет. AR. Не сме заредили. Не, те не са отключили. Ами отивай да играеш и да ги отключваш, бе. Хайде, имаме първи контакт. Пас извънземни и с бобулечки, че е контакт. Екипировка 0, Objectives 0 от 5 и батерии 0 от 0. Така, дай да видим сега какво имаме тук. Така. Това е невероятната къща, в която има бобулечки. Мога да взема ваза. Ми почвай с вазата да ги биеш. Мога да я разгледам. А така няма да паднат... Чакай, мога да отворя шкафчето. Буба! А, удри, удри! Чакай! Избяга! Чакай, ще взема снимката. Стой! Вземи кликборда, бе. Чакай. Ай, това трябва да взема. Така. Трябва да убиме паяк. Това е първата цел. Ми намери оръжие. Чакай, как да го разкарам това, бе? Ме искам да го разкарам от ръката си! Цъкни кю. Чакай. Или две. Вземам вазата. Я върху пяното хвърли вазата, да виж дали ще издаде звук. Не. Не. Чакай, той цвърка от някъде този паяк. Намери първо, скоро го убиеш. Е, с вазата? Не можеш. Мога, мога. Няма го целиш. А, а, а! Ето го, ето го, ето го! Удри го, бе! Ако с ваза се убиваше паяк. Не мога да го целя. Василе, криват такъв. Айде! Ай, размазах го. То верно се получи. Чай да ме пламаме в шкафовете. О, още паяци! Чакай, дават ми да отворя първо тази врата. Какво ще имаме тук? Охо, радар! Него мога да търся паяците. Стой! Стой, много са, много са! Брат, мене ме хваща гнус! Този се на ака тука? Уби го! А! Ти малумен ли си? Това е крафта, не е на ака. Аз не го оцелих. Че да издаде кръв. Уцели го. Чакай, може да щупа телевизора? Ако можеш, ще чак само това да правя. Застой. Я хвали дистанцион... Не, джойстика, джойстика, джойстика. А, излезе бурбулечко от телевизора. Къде я видя? Еми, видях я как излезе и се чува със звука. Аз също го чувам, но... Отвори някоя чек мед G, сигурно ще има трионци или нещо. Тук нямаме нищо. Нищо. Най-горния шкаф, най-горния шкаф. Това тук не ми даде да го отворя. Мати, трябва ключ. Пускай, бе! Стой! Ще те убия! А жена ли е на снимката? Не знам. Ема, пая жена. Брат, сега си бил толкова крив, бе. Готов, готов! Ама, той оцеля! Виждам те! Убий го! Е, найс! И може един! Не мога да го оцелиш там, много е голяма картина. Дай е, с... това! Сериозно! Завърти го хубаво, така ще го оцелиш. Плоско. Ама... Плоско! Хоризонтално. Къде отиде? Боже!
Леле! Вземи си вас! Убий го! Стора си, Змирус, не мога да се побъркам, стой! Побърквам се, откачвам! И хора, за да има в сето контент, докато го няма, аз ще ви изпея една песен. Хей, ръчички, хей ги две, те ме слушкат най-добре и не помня песента нататък как е. Ох, добре, освежих се малко. Така. Специален подарък имам за тебе, като се върна, като почнеш да го обработваш кипа. Пак! Почторите идват. Стига! Ги убива! Намери support equipment! А така е още equipment. Добре, стой. Топка, примерно. Така... Извади топка. Има топка, футболна топка. Чакай. Има. Това моля да го обърна. Не, това не излиза. Така. Това не е equipment. Нито това. Тя отвори друг кашон. Чакай. Няма нищо. Нямаше скоро нищо. А. Това има някаква стрелка. И да, отгоре да го отвориш. А, чак имаше нещо. Това е празно, един кашон е празен. Има бяло нещо вътре. Вилица. А, вилицата му отбие. Да. Не. Има нещо под кашона. Под един кашон има нещо. Не излизай. Чакай. Има книги. А, това е топ. Трябва ни нещо, което можем да хванем. Две, ей това! А, ето, отваря се сега. Тук трябва да има някакво оръжие. Шурикен! Шурикен! Намирай веднага по-яко. Чакай. Как работи това? Някъде тук го чувам да цвърка. Това е по-скоро хорор игра, ако питаш мен. Ай! Окей, се забава не го хвърля. Ай! Това е да си наистина добър... Не мога да си го взема сега! Май си на две мятания, това му е. Много си точен въсе. Ама тия трудно се хвърлят! Айде! Сега дай направи тук Бокук, няма как да го оцелиш. Васе! Васе! Малко пред устата му! Пред главата му. Давай, не мърда. А! Браво на тебе! Как? Ама брат! Пред главата му, бе! Леле! Спри да мърдаш! Малко, чакай, ще ти кажа кога. Не! Приемни го! Хубаво го приемни! Чакай сега, стой! Приемни го хубаво! Сега! What? Мамка! Окей, значи разбрах го как е, разбрах го. Не, много бързо! Приемни го перфектно! Не! Как не го оцели? Аааа! Умри гад, мръсна! Отключи ми се банята! Отключи ми банята! Тук трябва да имаме друго оръжие. А, паяк, за туалетната чиния. Ще те изпържа! За туалетната чиния. А, пожар? Ебе, няма значение, не люби бугът. А, хартият. Как не попали туалетната хартият? А, брат, това е много забавно. Умря ли? Според мен е крипи и страшно. А, как е живо? Май гръмна под стола. Burn stuff. Така, стой. Просто гори, докато не свърши всичко. Я туалетната хартия. Ето бе, запали се. Айде, я запали ли и кърпата. Имаме сапун. Кърпата. Запали сапуна, брат, знаеш как смърди отвратително. А, да, знам, парил съм сапун. Виж изгоя, вау. Кърпата, туалетната кърпа. Хавлията. А, килимчето. Кърпата, Васи. А, така. Ама почти ми свърши огъня. Това какво е? Това мога да го отключа, ако убия 20 паяка в една минута. Да, никакъв шанс. Запали прането. Айде прането. Това изглежда го хвана. What? Добре, това е счупено. Я запали си касетофона.
Горявска светофон. Е, рок-н-дрол. Дай му, дай му. Айде, добре, да търсим пари. Това е най-юзлес нещото за търсене някога. Някъде тук е. Зад хавлята, зад хавлята. Не мога да я взема. Е, не брат, това е най-гнусното нещо, което съм виждал. Туалетна картина сгорява с кръв на паяк. А вътре, в туалетната, в рулото! Вътре, вътре, самото го. Кой ти казва? Вътре. А, имаше нещо. Привидяло ти се. Чай, виж, ще взема с това да бъркам. Е, не ми... А, мога да... Отвори го. А, ето го. Умри! Умри! Остри го, остри го, той ще умре. А, причам около 6 ти остана. Я, подпали годата в кинепо. А, да видим, как очаквам това да се случи? Не знам, няма, не очаквам, затова искам да видя. Адска туалетна. Няма повече, свърши. Тук ходи голяма нужда дявола. Какво ни остава? Бърнстър, браво се, чудесен си. Ние трябваше да запалим 30 може предмета. Може би, откъде го взе, откъде го взе. Не помня, от шка... не, от баято. Я провери зад това. Ето го! Мале, сега не знаеш колко време ще го цера. Ей! Е, по-добре, по-добре. Много брано ги стреляш. Ще го точно като ти отиде на главата. Стой. Много бързо. Точно. Не, не, не! Брат! Брат! Ще ти кажа кога. Не! Как бе? Той? Точно като ти отиде на главата, мерни към тогава. Васе, чуваш ли ме? Ето бе! Прегазих го! Да! След толкова опити и оставаш да не го... Браво си. Къде си криш ти, буба гадна? Я! Стига толкова рано стреля! Ова да е. Стой, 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 стой! Значи един сантиметър точно преди главата трябва. А, иде, тук е трудно или го оцени. Убих го! Така. Тук ще има. Стоп, про. Ето, внимай. Да! Ето, още спрел, бе! Айде! Добре, сега гори неща. Чакай. Уби го, уби го. Що не го изгориш просто? Ще го прошкем, бе, брат. Къде отиде? Мърда! Май, къде отиде? Я в кофата за Буков провери. Така, стой са. Едно, гори просто неща. Две... Вижда ли ги брои? Вижда ли ги брои? Стига ги горя, да. Вижда ли ги брои? Да, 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 да. Да, да, бори. Айде, допавай още. О, телевизора! Е. Чакай. Ти го щупи, това като стара ми монитор, това телевизор. Ей, паяк изскочи! Би паяк. Запарихме всичко. Остава ни само още едно. Дивана за последно. Е, така. Дойдохме паяци да убиваме, ние къщата подпарихме. Я цвете ти уби поста. Това е последното нещо, което мога да отключа. Штрак, горящо цвете. Бум! Ооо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 . Револвер. Но то няма паяци вече. Зад колоните. Виждат вратата. Това мисля да направя. Виждат топката. Ето, кола! Ето. Застреляй го. Тук не приемвай, тук не приемвай. Бум! Готово, избикне всичко. Ако гръмна телевизора, какво ще стане? Ще гръмне. Чакай. Още една дупка просто. Окей. Okay. Да, добре, излизаме. А, чакай бе, това не е... О, са други апартамент. Не, това е първата мисия. Доста готино беше. Добре, втора мисия. Три нови предмета за бой. 5 обжектива и 7 батерии. Така, като шурикените все още са ни тук. Я вижда ли подпаването? Имаме паяк. Ето го, бял паяк! Това е гнусно, бе. Ти е по-трое за оцелване, по-малко. Ааа, брат ми! По-бърз. Подпали го! Гори фана! Червей малък! Охо, тук сега и къщата е по-голяма. А, има още паяци тук. Къде ли? Пак ли такъв, бе? Брат, това ще го целя. Браво, бе! Е, това е професионализъм.
Ти е баваш име. Добре, свикнах им горе-долу. И още един! А така от първия път отваряме тази врата. Това е спауня. Кво? Майката ли ще бъде тук? Монстър е дънна платка. Или какво е това? Батерия всъщност. Леле, то пайки, стърбуши! Телевизора, брат! Отполява се. Чакай малко. 100% в шкафа има паяк. Батерия. Това не ми дава да го отворя. Така, паяка беше под леглото май. О, не! Здравей! Здравей! Брат, не го гледай, веднага като видиш го застрели, защото ще реагира. Не мога да го бия, докато е в шкафа. За шурикен, може би ще можеш. Пак се скри под леглото. Е, как да го накарам да излезе, бе, брат? Подпали леглото. А, да, добра идея. А, мога, бе. Ето ли ще можеш. Добре, супер. Просто предишните предмети бяха твърде голями и затова не можеш, колеги. Гори фада. Я под леглото прой. Ето виж, че излезе. Аз не виждам да е излязал. Сигурно е излязал вече. Не знам. Не, чувам го да свърка. Е, така виж колко по-добре. Умря. О, бележка. Не ми подпавай леглото, моля. Сигурно това пише. Боц! Това не мога да го... Я... Не мога. Оставаше и да наистина го включиш така. Моля да чува прозорец, чакай. Ще взема саксията. А, добре. Обаче, май ще сме и навън по-натам. Не случайно е направеното и. Добре, може чай са. Просто да се го това мога да го отворя. Изглежда ми като баня, има плочки. Я ми покажи те... земята. Какво? Да, баня, ебах ти гнусите плочки. Нещо се раздвижи тук. Най-интересното е, че мисля, че имаше нещо върху кофата и тия метна, просто без да разгледаш цялата. Васе? О! Васе? О! Хвърли шурикен в кенефа. Защо? Не може да влезе. Водата! Аз не мога да си го взема! Предсакаме. Предположиш, че това ще стане и затова те накара. Чао, чао, шурикенче. Това е мога да... О, електрическа четка, мога да стреварат и... изчеткам зъбите са. Така... Опаля... Я бак! Не! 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 Брат! Добре, уцелих го. Спокойно. Я, листерин! Е-е. Вода за уста. О, още огънче. Хапчета. Дай монстъра да се напием с хапчета. Хвърли по листерина. Айде! Листерин с промоция шурикен. Тук има паяк. Да, тук има определено паяк. А, ето го отзад. Зад листерина. Какво? Отпали листерина, това ще гръмне всичко. Това ми скочи, брат, в лицето. Побърка се. Доста ти го да си умре. Той ще умре, не може да не умре. Да, спомина се. Добре, това не мога да го отворя все още. Тук някъде трябва да има още един паяк. Предполагам зад... Да! Не! Виж обчехтирите какви са. Чакай, че си прецаках шурикенчето. Добър ден. Добре, бе. А защо са ги направили да се крият под леглото? Мозе мисля, че под леглото го уби, ако не помниш. Не мисля, че е умрял. Така. Моля те разглежда. Не, не, го! То не се вижда. То ще го пръскам. Кебени ти ги гърми с... палощото. Да, това ще правя. Bedroom, unlocked. Чакай, бе, аз го чучам. Шурикените за черните паяци.
На баща ще има скоро и червени. Да. Аз направо ще... А това отгоре не е ли за пожар, ако има да прочина пръска? Не. Това е вентилация. Така, стой сега. Това мога да го отворя. А, имам 79 пръсквания с това нещо, тъй че... О, това е детска стая. Той са. А, компютър! Отвали го! Откъде излезе, бе? Къде е? Отвали го! Чакай. Добре. Отвали го. Я първо шурикен, първо шурикен. Е, замина. Чувам още паци да се движат. Цигара! Да запалим цигара. А, добре. Цигарата запали. Това се запали. Запали цигарата. Стой. Не знам, цигарата ли гори? Не. Не. Защо? Монстре? Монстре? Да. Защо не угасва? Ще изгори. Ще изгорят и ще спре. Яс да видиш. А, топката е пак. Пак. Добре, бе. Подпали шторите. Завесите. Чай са. Завесите подпали. Защо? Ай така. Това се чуфар ли? А! Да, се чуфар. Интересно. О! Ехе, колко прилежно си е сложил джойстика. Има, паяк бе имаш и в кене. Чакай, пръс! Добре. Гори майка ти, гори. Мали USB! Какво ли има тук? Може би плюс 18 са държави. Ами, мисля, че е малко късно да подариш. От това ще има 100%. Хапче. Кефиме как не провери. Или дъвки. Дъвки. Телефон. Подпали му телефона, не ще шурикен телефон. Боу! Май. Дали под мечето ще има? Лампата, под лампата. Под коя лампа няма, бе? Подолу. Под възглавницата имаш ли паяк? Ако има паяк под възглавницата, врата се махам от там, защото е бак и... Няма. Я подпали леглото му. Винаги като има легло, го подпалвай. Чакай. Подпали му леглото преди всичко. Добре, айде, ето. А, конзола! Няма нищо... Това да не беше PS2, бе. Не знам. Я виждам листерина. Не, в шкафовете 100%. Върху лампата. Няма? Не. Шкафовете? Я в сака провери. А! Чипс! А те се примамка. Така ли? Ми да, явно. Жалко, че не мога ги пиеш тия. Още чипс. Батерия. Папа, за какво ти е? Я подпали сака. Боц. Чакай, имаме още две неща, които не сме отключили за бой. Намери батерии, трябва да намериш 5 батерии, намерил си 2 до сега. Да, и още 3 батерии. Framed Memories. Чакай, ще излязат. Виж, за 13 паяка. За 13-12 паяка има в чекмеджа, ага, който отвориш. Чакай, тук трябва да има някакво оръжие. О, ключ! За една вратата, за вратата до тебе, дет не се отваряш. О, чудно. Айде, батерийки. Удри! Боц! Удри! А, няма. 100% има тук, 100%. Няма. Тук е. Врата. Чакай. Ей, това можем да го отворим вече. Я виждат картините първо преди да го отвориш. А! Помпата! Как бе, не мога да го целя толкова бързо? Помпата! Стой бе! За да сме сигурни, че ще умрат. Ей, сега вече. Чакай само да... Батерии, има две батерии отпред. Стой. Ооо. Батерия. Хайде, събрах ги батерии. Всички ги взехме. Виж, отстрани има нещо, където се взима. Лище. О, гръмни го! Компютъра го гръмни, компютъра веднага. Компютър или монитора? Компютъра. Мали! Някакво ли компютър? Дай монитор, айде.
защо не се щупи? Това без интерес. Няма да ходиш през прозореца. Той монитор е твърде здрав, нали знаеш? Пак. Знаеш монитора, с монитора. Nokia монитор е най-доброто оръжие. Еми... Виж. Виж като трепери. What? Мисля, че е в самата ниша. О, батерия. Не станаха ли повече батериите, бе? Да, 6. Пак! Къде изкочи? Ето. В копата, бе. Бум! Още пак! Бум! Секретна стая трябва. Може би някоя книга да дръпнем? А! Чай, това как се мърдаше? Намери секретната стая. Имаме подарък! Апгрейд! Плашка, телефон, колие, пръстен. Трябва да още един обжектив да включиш. Да, още един обжектив и... Това е счупено. Трябва шлака по това вече. А, виж там, не си е пипно. Да, не си е пипно с двамата човека. Стой! Пасе, за тебе е, бе! Тази. Гръмни с капната снимка. Не има една на чекмеджето. Защо не се оглеждаш? Хихи. Пас! Готово, дай да отворим сейфа. Какво имаме тук? Това е последното оръжие. Дали? Пачки! Той? Динамити! Оооо! Знаеш какво? Да взривим леглото, което беше и тук. Ма я виж дали има, кликни. Ма то май няма да има паяк още там. Аха! Добре, слагай го. Така. Чакай сега. Мисля, че е най-добре да е върху леглото. Махай се от тук. Чакай, ще сложа и трите. Добре. Как си толкова крив? Излизи от стаята. Затвори... Не, затваря вратата. Давай. Знаеш, кое е интересното? Май пак е жив. Да! Брат, тия палци дори не обичат чип. А, не, мъртви са. Кой не обича чип? Добре. Не можеш ли си хапнеш, аз бих си хапнал. Ми хора, избихме всички палци, потрошихме всичко. Вау. Срещахме черни, бели, не знам още какви палци ще видим, но играта изключително много ми хареса. Надявам се и на вас, ако е така не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!